Благословен Бог наш, всегда нини присно и во век веков. Амин. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Ние грешните и смирените усърдно да се притечем към Богородица и да паднем пред нея в покаяни от дълбочината на душата си да извикаме. Владичице, смили се над нас и помогни ни, побързай, защото загиваме от многото наши грехове. Не връщай празни Твоите ръби, защото Тебе едничка за надежда имаме. Слава Отцу и Сино и Светому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Смирна Господа да се помолим, Господи помилуй. Помолим, Господи помилуй. За нашия град, за всеки град, село, страна и за онези, които с вяра живеят в тях, на Господа се помолим. Господи, помилуй, за добротворен въздух, за изобилие на земните плодове и мирни времена на Господа се помолим. Господи, помилуй, за тези, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плен и за тяхното спасение на Господа се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тази вода със силата, действието и слизането на Святия Дух на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да слезне върху тази вода от частичното действие на свръхестествената Троица на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да и се изпрати благодата и избавлението и благословлението Йорданови на Господа се помолим. Господи, помилуй, за всички, които търсят от Бога помощ и защита, на Господа се помолим. Господи, помилуй, за да ни направи Господ Бог синове и наследници на Своето царство чрез поръсването и причащаването с тази вода, на Господа се помолим. Господи, помилуй, защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат, като си спомним всички свети и пресветата пречист, преблагословена, славна Водичица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си, един друг го и целен наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение с безначалния Твой Отец, все светия, благи и животворящ Твой Дух сега, всякога и во век веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, доди сега върико при Твоите ръби, които се молят. Прати светия Твой Дух да се освети тази вода и дай на приемащия Твой ръби Марин, Петър, Красимир, Стоио, Пламена, Митко, Зарко, Диана, Радостина, Мариана, Атанас, Андрей, Станимир, Стоян, Андрей, Сево, Русица, Алексей, Ваня, Кунка, Минка и Цветомир. За примахване на страданията, прошки греховете, изцеряване от болка и освобождаване от всяко зло. Те също затвърждаване и освещаване домовете им, очистване от всяка скверната и прогонване на всяко дяволско коварство. Защото е благословено и преславено пречисто великолепно име Твое на Отец, Син и Святия Дух, сега, всякога и вовек веков. Амин. Човеколюбиви и всеподател, творче и създател на всичко, Господи Иисусе Христе Боже наш, Ти си казал с Твоите пречисти уста, без мене не можете да вършите нищо. Като приемаме проче с вяра от душа и сърце това, което си ни казал, ние се обръщаме към Твоето милосърдие. Ти си всемогъщ, правиш всичко, що пожелаеш. Ти помагаш на всички, които с вяра призовават на помощ Твоята крепка десница. Затова Ти молим се, Боги и Господи,
Благослови доброто намерение на Твоите раби. Марин, Петър, Красимир, Стоя, Пламена, Митко, Зарко, Диана, Радостина, Марияна, Атанас, Андрей, Станимир, Стоян, Йордан, Сева, Русица, Алексей, Ваня, Кунка, Минка и Цветомира. И им помогни в предстоящата им работа. Прати им ангел-пазител, който да възпира и да отблъска всички противодействия на видими и невидими врагове. Дай мъдро, сръчност и уменията лесно и успешно да вършат своята работа и да даде добър край. Защото Ти си нашия освятител и помощник. Тебе прославаме с Твоя бездъчален Отец, с пресвития Благия и животворящ Твой Дух. Сега, всякога и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твоей съхраняя крестом Твоим жителство. Освещават се тази сграда чрез пръсвеница с тази спина вода и си зърт на Святия Дух и Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Освещава се тази сграда чрез пръсвеница с тази спина вода. И слизането на Святия Дух в името на Отца, Сина и Святия Дух. Благоденствено е мирно и житие, здраве же спасение на все Бого е поспешение. Подаш Господи сек празнищих празник сей и сотворих на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета. Молитва ми, Свети Отец наш, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Честит празник на всички вас. Празник. Не само за това, че така сте решили в този ден да осветите тази сграда, в която се трудите, но и празник, защото отново се изпълни една Божия правда. Господ е казал, където двама и трима съберат Мое име, аз съм между тях. Сега аз като ваш инорийски свещеник, всички вие, събрахме и заедно изпросихме слизането на Святия Дух, който да освети това ново помещение, което просто работа ми е така, че често минах тук и виждах колко бързо се случва и как добре се случва. И да се трудите абсолютно така безопасно тук, на вашите работни места, да вършите своите задачи, както чухме от молитвата, бързо, акуратно и правилно, и всичко да бъде доведено до един добър край. Един добър край, в който всички дерзаем, туди не са може да изхранваме семейства, да се грижим за нашите близки. Така да има, аз винаги пожелавам не да тече, защото когато тече се излива, а да капи и да се пълни. Така да има за всички достатъчно, да бъдете всички доволни. И както се казва в молитвата, всичко да бъде доведено един благополучен и добър край. За много е блага елета и хубав празник. Сега който пожелае, може да мине да го поръси със светлина вода. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твоей съхраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твоей съхраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твоей съхраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя. Има някой, който не съм пръсил?
А сега да ме разведите, да мога да пръсна с една ведичка навсякъде. Свети и посети и изцели немощи наши имените и горади. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу. И ние присно веки веков, амин. Отче наш, иже и си на небесе, да свети се име Твое, да прие царствието и да бъде воля Твоя, яко на небесе и на земя. Хлеб наш насущни дажда мне си остави нам дълги наши, яко же ми оставляем дългите наши. И не види нас в изкушение, но избави нас от лукавия. Яко Твое е царство и сила и слава Отца и Сина и Святого Духа, и ние присно веки веков. Амин. Побързай Боже да ми избавиш, побързай Господи да ми помогнеш. Честите сам да потънат от пълца душата ми, да бъдат обърнати назад и да бъдат написаните ние, които ми желаят зло. Да бъдат обърнати назад, за които ми хулиха и които ми казаха, о, добре, добре. Нека се заради развеселят всички в тебе, които ти трябва. Няма нужда. Ну, что,